Студентски град сме. Вече са кросчетата и ендурото в базата. В интернет, само да ви кажа, ще са по 3500-4000 хиляди. Малко над половината от цената ще са от мобиле. Ниски цени, топ състояние. Човека си ги е поддържал. 125 КТМ 2005 година. Обуте, дискови спирачки добре, скорости добре, работи перфектно. От първия път запали, не беше го палил 2 седмици. Хикстето не беше го палил 2-3 месеца. От второто ритане и той запали. Сега ще ви ги снимам. Ето ги. Топчета. Лилао. Много готин цвят, без забележка. Като много. С регистрацията. Всичко платено, застраховка, преглед. Yamaha 600 кубика XT. Коя година беше? 94-та на документи. Ето е. Убиец. Чисто ново. Машинката, ето и КТМ-чето. Ето бута е машинката. Нова дота. Нов дот. Седалката е интересно направена. Фарчето, може да го регистрирате. И него водно охлаждане, естествено. Газов амортисьор. Окачване е добре. КТМ-чето. КТМ Racing. 125-тичка. Няма луфтове, няма заварки, няма гадости. Машинката е запазена. Ето я. Диск амортисьора, няма течове по амортисьорите, масла, да е омаслен нито левия, нито десния амортисьор. Не разбирам много от кросове, ама разбирам от запазени машини. Няма дръскотина по нея. Ето. Ямахата подарък, нови гуми. Си върви. Ямахата може да подариме кросови гуми. Продаваме и гуми, но ще подариме, като да вземете, едни кросови гуми, предна и задна гума имаме. Така че си имате два комплекта. Не джанти, само гуми. Обслужени си двете. Ето е госпожата. Къде е? Тя знае повече за моторите от мене. Обслужени си двете. Човека каза и двете са обслужени машинки. Нагласени са, готови са за сезона, просто не ги кара, затова си вземе АТВ, пък има и малко дете, вика си го воза с тия моторчета, ми е много трудно. Да, аз го казах, че е регистрирано с документи, с всичко платено, застраховки, прегледи и данък. Топ цена, като за колело цена. Буквално, звънете, пишете, Viber, WhatsApp и посочи на телефон на екрана. Чао, чао!